slope. Merry Christmas, everybody. Merry Christmas and Happy New Year. Хей, здравейте и добре дошли в поредното издание на предаването След 5. Надявам се, че вече сте успяли да се приберете, да седнете пред телевизорите и да се спасите от студа. Вкъщи, на топло, с любима напитка пред телевизора, сигурно ще ви бъде уютно. А ние с моята гостенка ще се опитаме да допринесем към този уют и към вашето забавление в следващите 45 минути. Дами и господа, днес на гости в След 5 е Цвети Радойчева. Здравейте на всички ваши зрители. България 24. Много ми е приятно да съм тук при теб. И на мен, и от името на зрителите, и на нас. Ни е много приятно, че намери време и си в студиото на България 24 и предаването След 5. Как си в тези студени дни? Чувствам се прекрасно, всичко около мен е музика, празненство. Декември определено е месеца, в който така празнуваме всеки ден почти. Такъв срещам е се с много фенове, с много почитатели и това ме кара наистина да съм в много добро настроение и високи вибрации винаги. Еми по този повод на здраве, хайде на здраве да си кажем. Добра. И на нашите зрители на здраве. Да. Ами, то сигурно има много за разказване. Както каза, декември е натоварен с много участия и постоянно сигурно пътуваш и се срещаш с публиката. Но ако искаш да започнем някъде от малко по-далеч. Така. Примерно, любовта ти към музиката от кога и как реши и кога реши да се занимава с музика? Ех, тази любов да към музиката, си в тя е цял живот, както се помня, бих казала. От 3 годишна възраст пея, много пъти съм го казвала на зрителите, които сега не знаят за мен, ще разкажа. Да. Откакто се помня, като цяло, дори преди да проговоря така доста добре, съм пеела, майка ми ме е водила на различни детски конкурси, а всяка една сцена е била моя сцена, щом видя сцена съм там. Най-артистичното дете, още на 4 годишна възраст, получавам награда за най-така атрактивно, артистично и освободено дете на сцената от Богдан Томов, който бих казала, че е и моя така откривател на таланта ми. Видях в снимките ти, че имаш на таланта ми. След това живота ни среща много-много пъти, станахме и приятели, работим изключително успешно заедно, но оттам всъщност датира началото на моя път в музикално отношение. 3-4 годишна възраст, след това музиката е била неизменна част от моя живот. Пяла съм в хор, майка ми е тази, която така подкрепяше винаги моя талант, винаги моите желания да се изявявам на сцена, което е изключително важно, защото ако родителя няма така една добра реална оценка за детето си, за неговите качества, неговите таланти, които притежава от Бог, няма как да бъде подкрепено и няма как така адекватно да се развива по пътя си. Интересното е, че пък моя баща няма нищо общо с музиката. Майка ми така, таланта от нея съм го наследила. Тя пее изключително хубаво, но не е станала професионална певица. По друг път е тръгнала. Баща ми е спортист. Той постоянно казваше, трябва да спортуваш, да направиш тяло, да си висока, волейбола е твоето. Казвам, не. Аз изпитвах невероятна емоция, когато трябваше да се кача на сцена и определено от всякъде си личеше, че ще бъда артист. Артистичната сцена ти е била по-любима една сфера. Точно така. Площадка. О, разбира се. Да. Баща ми беше прав, че е хубаво да се спортува, но пък сърцето ми, душата ми ме влечаха винаги към сцената и към артистичността във всичките й форми. Да. Защото аз бих казала, че не съм само певица. Аз съм артист като цяло. Обожавам сцената, играла съм и на театрална сцена, мога и за това да ти разказвам. Ще ми разкажеш. Разбира се, но пък музиката, мисля, че остана най-голямата ми любов до този момент, независимо, че се изявявам и в телевизия. Да. Като твоя колежка, телевизионна водеща, но музиката ми е най-много на сърце. Страхотно. Обаче ти, освен че като се качиш на сцена и си усещала винаги от малка, че това е твоето място и си била щастлива на сцената, си решила и съвсем така да го подплатиш с такова подобно образование. Разбира се, Така продължила след средното образование, висшето ти е свързано. Съвсем естествено се случиха нещата, въпреки че не съм учила музикално училище. Завършила съм езикова гимназия. С немски език, значи съм си научила урока. Да. Точно така, много хубаво си прочел и си се запознал с мен. След това по естествен път, тъй като тази любов толкова много ме преследваше към музиката, нямаше как. Живота ме срещна с доцент Алис Буварян. Тя така още от първи момент, в който ме чу, пея, каза, че съм изключително конкурентно способна и че моят път е именно този.
професионалния, музикантския. Хубаво е да кандидатствам в музикална академия, разбира се, приехаме успешно. Следвах, завърших и станах професионална певица. Подплатих всъщност така музикалното си ампула и професионално. И аз съм много щастлива от това, защото съм музикално грамотна. Това е изключително важно. Не просто една певица, осъзнавам, но наистина разбирам от музика такава дълбочина. И това пък ми даде и възможността да развия творческата си мисъл във времето и да бъда не само певица, но и творец. Защото част от музиката, много пъти на моите песни и текстовете са лично мои, което вече е съвсем различно, когато влагаш авторство, не само изпълнителска дейност, но и авторска, така, авторско присъствие имаш в своите песни. Така е. И така, музика. Музика, само че аз понеже също се опитвам да завърша някакво музикално образование и ми е голяма драма солфежа и хармонията, но нали ти ще ме разбере как си с математиката? С математиката съм зле и оттам вече за това да, не ми върне. Защото математиката е тясно свързана с солфежа. Е абсолютно, така е. Аз пък да ти кажа, споделям, и изобщо не бях добра по математика. Даже моята учителка по математика винаги така следеше моя талант, защото аз се изявявах докато учех в гимназията, винаги на всякакви сцени, всякакви музикални формати и тя толкова много адмирираше този мой талант, че въпреки така моята невъзможност да се справям добре с математиката, накрая ми написа шестица и казва: пиша ти шестица, защото ти няма да станеш математика, обаче съм сигурна, че ще станеш много-много популярна и известна певица. Еха! Да, така беше. О, имаш си пет и имам в дипломата си шестица по математика, сигурно. Супер. И аз имам, но наистина не признавам си... Аз просто бях много внимателен, много дисциплиниран, в час опитвах се там да се справим с задачите, но не ми вървеше и затова ми писаха за дисциплина 6. Да. Но аз за друго го започнах този разговор, че сега виждайки музикалното образование, там класическа симфонична музика, джаз, това да, са стиловете, които нали, най-много до рок се стига и за хората, които наистина професионално се занимават с музика и са от малки израснали с сериозна музика, тези модерните стила са малко хахо-хихи. Така е. Но ето ти избираш поп-музиката. Как направи, как реши, какво точно ще пееш, как ще се изявяваш? Как стана този момент? Като цяло, винаги съм обичала поп-музиката. Вкъщи се е слушала така и оперна музика. Майка ми обичаше много опера, оперета. Много естрадна музика. Аз съм израсла с песните на Лили Иванова. Ясно. И обожавам да ги пея на мои участия. Изключително добре ми се получават. И хората наистина много-много адмирират моите изпълнения и им въздействат изключително силно. Камино ми е една от любимите песни на Лили Иванова. Но по естествен път, всъщност, аз професионално се занимавам с поп-музика, започнах да правя поп-пърчета, имах продуценти. 2009 година стартира моя музикален път, като подписах музикално-продуцентски договор. Така поп-кор медия бяха семейство Димитрови, които продуцираха и така направиха за мен първите ми авторски песни с видеоклипове към тях и така започна моя професионален път и името Цвети Радойчева така всъщност нашумя да именно да от този момент с първата ми песен Не се обръщай. Добре, първата песен няма да чуем днес, но ще чуем последната най-новата, защото винаги се рекламира последната и най-нова. Има толкова много песни, че... Така, че да. Аз ти предлагам да кажеш няколко думи за новата песен. Разбира да се. Я чуем, да послушат зрителите малко музика, след което да продължим разговор. Най-новата ми авторска песен се казва Дишам само за теб, по моя музика е. Текстът е направен съвместно с Теодор Троев, един изключително интересен човек, пътешественик, поет, който така ми подари една изключително интересна книга, неговата последна поетична книга, Там някъде. И именно в нея аз открих този прекрасен стих на Дишам само за теб. Направих някои промени, защото знаем, че не всеки поетичен стих би бил така удобен, за да се превърне в песен. И изпратих посланието на хората Дишам само за теб. Мисля, че това е едно много добро продължение на стилистиката. Именно Вземи ми всичко, песента, която ме превърна в така хит. Се превърна в хит през 2012 година. И именно с нея дадах сериозна заявка за българска поп-певица. Добре, значи, хайде, дами сега, и господа, дишам само за теб. Дишам само за теб. Нека послушаме малко музика. След 5.
Merry Christmas and Happy New Year. Послушахме музика и се връщаме в студиото. Това е предаването След 5, а на гости ми е Цвети Радойчева. Аз съвсем особено съм кръстил предаването, една година си отиде, защото нали се правят равносметки в края на годината, така че ние със сигурност ще направим някаква равносметка на твоята последна година, но тъй като видяхме последния клип, да си довършим разговора за него. Тоест за клипа, ние за песента говорихме как е създадена и как е родена идеята. Разкажи малко повече за клипа. Видеоклипа го направихме заедно с режисьорката Радина Миленчева. С нея за пореден път вече работя. Изключително добре се напасваме. Всички мои идеи тя приема радушно и някакси се случват перфектно нещата. Това е изключително важно, да намериш точния екип с хората, които да бъдат самишленици в твоите идеи, да се получи максимално добре, както си го представяш ти. Направихме именно с нея, с оператор Добромир Никол, вече за пореден път и с него работя. В видеоклипа видяхме една много красива хореографка, това е Николая Димитрова, която всъщност е моя много близка приятелка. Тя е и менеджер на телевизията, в която аз имам предаване на среща с Цвети Радойчева. Мога да спомена, предполагам, тук. Всичко можеш да разкажеш за себе си, за телевизията, телевизия, за предаването. BG+, точно така. Поканих я, тя изтанцува с много душа и с много емоция танца. Виждаме прекрасни кадри от яхти, от море, което ни отвежда към така свобода, към една
много красива гледка. И това са всъщност снимки от живота на Теодор Троев, който всъщност е текстописеца на песента. Той искаше да увековечи тези моменти от своя живот, защото е пътешественик, цял живот е пътувал с кораби, имал е експедиции, изключително интересен живот. И именно в видеоклипа виждаме кадри, а пък не само кадри от море, но и неговия син и той на годините на сина си към момента. Което е интересно, да. Тоест има символика, мислено е, не са просто някакви да, така си там е, да, кадри. Абсолютно. Разбирам. Страхотно, браво. И зрителите го видяха и предполагам, че вече добиха представа за гласа ти, за стила ти и... Разбира се. Аз обичам да се грижа и за своя външен вид. Принципно, стилистиката винаги аз я правя, на дрехите, на туалетите, които обличам в видеоклиповете. Модата така ми е много така, друго любимо амплуа, така че и там се изявявам. Супер, това е много хубаво. Артист освен, във всичките е възможни форми. Еми, браво! Да. От такива хора имаме нужда. Така е, така е. Добре, значи до някъде бях... Тук малко винаги става хаотичен разговор, но той е заради това, че водещия така му скачат мислите напред-назад. Казвай за какво да, си. Да, връщам се сега там на завършването на музикалното образование, където те попитахме, то там нали, повече джаз и така, пък ти пееш поп. Но поп-музиката е едно широко понятие. Общо взето цялата така. Нова музика била тя рок, поп, поп-фокси, е все поп. Ти как избра точно твоя стил? Защото той е денс, аз като диджей го оценявам, имам някаква представа от тази музика и я харесвам. Ти как реши да бъде точно това, да не е да кажем чиста естрада? Нали? Бих казала, че последните ми парчета, които направих и станаха много известни, актуални, спечелиха класации в музикалните радиа, именно с диджей Роско. Това са по-клубните парчета. Да. Но като цяло моя стил бих казала, че е този, който чухме току-що, в Дишам само за теб, именно с Вземи ми всичко 2012 година дадах сериозната заявка, тя стана тотален хит. Нямаше радио, телевизия музикална, нямаше музикален така редактор, който да не я хареса и да не я завърти. Да, беше любима, между другото, на аудиторията и дълги години остана в съзнанието на хората. И така се отличи като една от така хитовите песни изобщо в българската поп-музика. Да. Да направиш хит в днешно време е много трудно. Много, много, много трудно е. Наистина трябва да бъде нещо различно, нещо, което да те характеризира теб, да те отличи. Именно от тази песен нататък вече хората разпознават Цвети Радойчева като индивидуален изпълнител с своя стил, със своя почерк в музикално отношение. Разбирам. А сега говорихме и за това, че декември е месеца на многото участие, защото почти всички празнуват коледни партита. Но не само декември имаш участие. Разбира се, пътуваш постоянно. На самите твои участия какъв е репертуара? Аз пея много различен стил музика. Интересното е, че Бог ме е дарил с такъв талант и такъв тембър, че мога да изпея почти всичко. И който и стил да изпея музика, ще бъде изключително идентично и характерно за стила. Тоест, ако ти изпея народна музика, ще бъде като народна певица. Да. Ако ти запея естрада, ще бъде като естрадна певица. Ако запея рок, ще бъде като рок певица. Което всъщност много ме радва, защото мога да удовлетворя почти всички вкусове на хората. И това ме кара наистина да се чувствам много добре и много така значима като изпълнител, защото малко са изпълнителите, които могат почти всичко да пеят. Факт. Но когато пея моята музика, аз съм аз и хората ме разпознават. Хубавото е, че въпреки това, че мога много добре да правя имитации, да се трансформирам в различни стилове, аз обособих мой стил и хората разпознават Цвети Радойчева, когато чуят моя глас. Независимо дали парчето е по-поп, R&B, както Дишам само за теб, или по-клубно, както парчетата, които направихме с диджей Роско в последните 2-3 години. Да, и част от които ще видим в течение на предаването. Време, да. Добре, да, ама твоите парчета пееш ли ги на участията, да, плюс някакви се, разбира, популярни пея, други? Да. Те, последните парчета станаха много популярни по музикалните радиа, телевизии, хората дори ги желаят. Желаят да ги чуят, а песва Вземи ми всичко не минава нито едно мое участие, защото е така докоснала много от хората в годините, дори са ме срещали, припознавали са ме във времето, казват, ох, това е една от най-любимите ми песни, в която съм се преживявала разни любовни раздели, какво ли не друго. И чак сега мога
да разберат, че всъщност това е твоя песен. Да, да, да. Нали, хората навръзват в последствие, някои, разбира се, много-много добре знаят, че е моя и си я пожелават. Има, това е много приятно, така някой да ти каже, с твоята песен, да, това и това ми се случи благодарение на нея. Еди, какво си преживях? Ами, всъщност това е идеята на музиката, да изпраща послания, да докосва хората, да стига до сърцата и да остава трайно там. Това е качествената музика, според мен. Всичко друго е еднодневка. Разбирам. Да. Добре де, а с диджей Роско кога и къде се запознахте? С диджей Роско, кога се запознахме? Чакай сега, замислям се. Видя ли се в труден? Измислих труден въпрос. Първата песен, която направихме с него, беше през 2019 година, Let Me Be. Да. Едно страхотно хитово клубно пъче, което е на английски език, между другото. Тогава направих малко експеримент. Английски език, да. Тогава текста написа моя приятел и колега Красимир Аврамов, Човека глас, с който пък ни свързват много други каузи. Например, бяхме с него заедно в каузата и кампанията «Успели българи дават личен пример». А така имахме много участия, много посещения в различни училища, давахме личен пример как ние сме извървяли пътя, за да стигнем до целта си, до постигане на мечтите си, което пък е много-много хубаво, защото когато дадеш личен пример, можеш да мотивираш, да вдъхновиш много така тепърва изграждащи се хора, за да следват и те мечтите си. Краси Аврамов тогава написа текста на Let Me Be, диджей Роско направи страхотния аранжимент и клубовете просто се влюбиха в тази песен от раз. Браво. Да. И след това последваха още песни с диджей Роско. Еми, толкова ви се е получило, каква е причината да спрете? Така е, така е. Направихме след това Love in Sofia, Любов в София, едно парче, много дигащо, с саксофон, изцяло по моя идея, с моя музика, текста почти и мой и там. Да. Така че не спирам да правя музика, една след друга, имам страшно много идеи, тепърво ще ги осъществявам, дай Боже, живот и здраве. Страхотно, пожелавам ти да ги осъществиш по най-добрия начин, както и до сега ти се получава. И тази година сега в началото съм замислила диджей Роско, нещо готино да направим удар, но след дишам само с теб. Еми, супер. Защото идея ми се избухва. Дишам само за теб, ни вкара в емоциите, вкара ни в това да преживеем пак отново по някакъв начин емоционална любов. Да. Но пък има нужда от заряд. Той сезона сега е такъв, нали, казахме на равносметка. Хората са малко дали уюта на Коледата, да си слушат те една по-романтична и лирична песен, а пък вече с новата година ще избухва. Но пък, дишам само за теб, аз изпратих това послание, като имах идеята също така да не бъде само в някакъв вид лични отношения или любовно отношение. Дишането принципно е един естествен процес, който човек трябва да може да свърже много добре с взимането и даването в този живот. Да. Защото няма как да вдишаме въздуха си и да го задържим без да го издишаме. Аз много обичам да го казвам това като послание на хората. Както няма и как да вземем в живота без да дадем. Като цяло хората, може би аз така наблюдавам, искат много бързо да се преживяват някакви емоции, бързо да взимат, бързо да грабят от живота. Живота в същото време, когато повече се замисляш за това какво можеш да дадеш от себе си в едни или партньорски взаимоотношения, или бизнес отношения, работни отношения, тогава по естествен път ще получиш. Това е, така е моето послание към хората. Да мислят повече какво могат да дават, а не какво могат да взимат от живота и от хората. Еми, аз я приех като много такава лична и любовна песен, но ето, че посланието е много по-широко. Така е, по-широко е. Ти разказвай. Защото можеш да дишаш не само за някой човек, можеш да дишаш за някаква кауза, за някаква твоя мисия. Да. Можеш да дишаш за таланта си, който искаш да разгръщаш и да правиш хората щастливи с него. Можеш да дишаш за любовта към близките си, да, към детето си. Любовта може да я намериш в всяко едно нещо. И тя е много по-широка от това да бъде насочена само към определен партньор, например. Или към, човек. Разбирам. Добре, но той диджей Роско е много зает в студиото. Така. И затова едва ли може да ходи с тебе на участие. Аз сега, понеже момента е такъв в ефир и трудно се отказва да се самопредложа, не си ли мислила за комбинация диджей и певица на сцената? Хем ти е наблизо и ти пуска симбеците и можете винаги да установите контакт и където трябва да се забави, да се забърза или каквото и да се направи. Хем от друга страна е по-атрактивно, пък и дето се казва, ако искаш да смениш визия, диджей винаги може да поеме, да направи някакъв рап или да позабавлява публиката. Имам озвучител,
който ходи с мен по участия и така се грижи за това, аз да се чувствам удобно да. В музикално отношение на сцената. Сега самопредлагаш ли се? Ами, така ли да разбирам? Да ти кажа честно, остави шегата с мен лично свързана, но когато гледам предимно американските певици, най-вероятно не само те, особено R&B-то, там Бионс и така нататък, независимо на колко голяма сцена е, дали е с бенд, без бенд, винаги има и диджей. В смисъл, там има в тяхната традиция диджея да е на сцената. Разбира се, но ние сме България. Защо? Да. Ние сме България. И ми липсва някак си в България, точно това ми липсва, тази комбинация певица с диджея, за да може да бъде наистина такова клубно шоуто, да ги има основните фигури за една дискотека. Да, така е, но аз не правя основно по мое участие само клубна музика. Ясно. И именно за това може би нямам тази крещяща нужда от диджей. По-скоро имам свой озвучител, човек, който така се грижи за... Хубавия звук, за добрия звук на моите участия. Също е много важно. Изключително да важно е, да. Защото все пак в да бъде на професионално ниво, аз много държа да бъде всичко изпипано и професионално. Супер, супер, супер. Спомена ти преди малко за любовта към различни неща и така различни хора и за любовта към децата. Така е, към децата. Аз имам прекрасна дъщеричка на 7 години, първокласничка. Тази любов наистина е различна. Да. Тя не може да се сравни с нищо друго. И е неизменна част от моя живот. Тя самата, с всички нейни грижи около училището, около ежедневието. И това да можеш да разбираш децата е много голямо качество, което трябва да притежаваш. Ако не го притежаваш, трябва да го развиеш като родител. Да. Защото децата, според мен, не се възпитават по начина, по който повечето хора си мислят, с наставление, с някакъв вид нали, постоянни забрани или някакъв вид заплахи, както много родители действат. По-скоро трябва да ги приемаме такива, каквито са. Всяко дете идва с своя характер, с своето отношение към света. Разбира се, ние сме тези, които да ги напътстваме и да им показваме кое е добро и кое е лошо, но най-вече трябва да ги приемаме, а не да искаме да ги променяме като личности. Тоест да бъдем по-скоро приятели с тях. Приятели, трудно е да бъдем приятели, защото когато си приятел, се губи авторитета и се губи тази здрава граница, кой всъщност е човека, който поставя границите и кой е авторитета в дома. Що все пак децата винаги трябва да знаят, че са под родителите си. А когато ние ги приемем и им покажем, че сме на едно ниво като приятели, няма как да се случи това. Затова е много тънка границата. Така е тънка. Да. Аз имам известен опит, имам представа за какво говориш. Кажи ми сега, като заговорихме за дъщеря ти, две неща ме интересуват много живо. Първо, тя дали пее и се увлича по музика. И второ, какво е отношението точно към твоите песни? Ах, много обича да пее. Да, пее, между другото, много хубаво. Много правилно интонира. Никога не съм я напътствала, например, в тази сфера да става певица или каквото и да било, и няма и да го правя като родител. Аз давам пълна свобода. Наблюдавам детето си в каква сфера е добро, какво му доставя удоволствие. Защото смятам, че да бъдеш щастлив човек в един момент е най-важното е да правиш това, което ти идва от сърцето, което обичаш и те удовлетворява. А не което родителите ти казват да правиш. Нямам такъв тип отношение към детето си. Майки, да, не, не съм амбициозна майка в никакъв случай. Тя много обича да танцува. Там като че ли е нейната любов насочена, много по-силна е в танците и аз го адмирирам, подкрепям я, водя я на танцови уроци. Супер, пък... Времето ще покаже и тя самата ще си намери пътя в живота, аз само ще я подкрепим с любов. Както и трябва да бъде. А иначе пускай ли си твоите песни, слушай ли ги? Вълнува ли се с теб, като има нова песен? Много ги обича, много бързо ги запомня, знае всички текстове на Исус, пее ги с мен и така е доста добър, бих казала, барометър за това една песен, хубава ли е, не е ли хубава, защото знаем, че децата са много автентични и истински. Те няма да ти кажа, че нещо е хубаво само, защото биха нали, били така... позитивни в твоите очи излязли по някакъв начин, а просто ще ти каже какво му харесва наистина отвътре. И тя казва, че любила ти песен на Let Me Be. Тази на английски език с диджей Роско. Обожава я, много обича танцува на нея и я пее цялата на английски. Има ритъм и става за танцуване, пък тя се увлича от танците. Така е. Тъжните песни някакси не импонират. Казвам, мамо, тази песен ми е много тъжна, караме да плача, не искам да я слушам. И затова и по-тъжните, като Вземи ми всичко или Дишам само за теб, не са и така любими. Разбирам. Добре, поговорихме за
пеене и за музика. Не, че няма да се върнем, но ми хрумна, че ти спомена и за телевизия. Да. Кажи ми въобще срещата ти с телевизията как стана, за да застанеш от другата страна. Не на интервюиран, а на интервюиращ. Живота ме среща с Христо Димитров, да. Който е всъщност създател на ансамбъл Българе и на нашата телевизия BG+. Един изключителен идеолог, човек с невероятен нюх към таланта, към изкуството, към качественото, към смисленето, към стилното в живота, във всичките му форми. Христо Димитров ми предложи да направим предаване в телевизия BG+. Още преди COVID бяхме говорили с него. Имахме идея цялостно как да протекат нещата, но разбира се, COVID-а забави всичко. Но пък когато нещо трябва да се случи, то се случва. Може да бъде с някакъв вид във времето забавене, но пък когато трябва да стане, става в точното време с точните хора, така смятам. С Христо Димитров всъщност бяхме говорили и ето, че това се случи миналата година, вече цяла година водя моето предаване, което е авторско. Не само съм водещ, но съм и автор на среща с Цвети Радойчева. Правя изключително така интересни срещи с много различни гости, които са изявени, известни, успели, не само известни, но пък и успели, удовлетворени от своя път, хора, занимаващи се и с изкуство, с творчество и не само. Обожавам да черпя опит от тях, да ме вдъхновяват, да ми разказват и на мен и на зрителите за своите трудни моменти, през които са преминали, защото трудностите ни изграждат, правят ни много по-силни и много по-готови за всичко, което тепърва идва в нашия живот. Учим се постоянно, няма грешки, има само уроци, на това мнение съм. И именно тези прекрасни хора споделят с мен, отварят сърцата си в моето предаване. И това е много интересно за моите зрители. А за теб? За мен изключително интересно. Доставя ли ти удоволствие да работиш? Доставя ми много голямо удоволствие. Случва се с голяма лекота. Аз не бях водила предаване. Както обичам аз да казвам, всичко стана изведнъж, спонтанно. Хвърлиха ме в дълбокото, обаче аз изплувах. И не само, че изплувах, но и плувам доста така успешно. Плувам все по-добре и по-добре. Да, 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 така е. Пожелавам ти успехи в това начинание. Много е важно, между другото. Да. Когато си на телевизионен екран, да бъдеш естествен, да бъдеш автентичен. Хората разпознават, когато слагаш маска и когато не си себе си, няма как да изглъжиш нито зрителя, нито публиката. Така че, според мен, именно тези хора се задържат във времето и стават успешни и водещи, и певци, хората, които наистина отдават сърцето и душата си в това, което правят. Ми аз се опитам да съм естествен, не знам колко ми се получава, си, но и аз да, смятам да, като теб. Усетих веднага. Аз съм психолог, между другото. И с психология се занимавам, много обичам. Ама това пак като такова хоби. Като хоби е, да. Да, така е. Добре. И това е интересно. И не знам интересно, дали ще има толкова време сега да говорим и за мода, много и за психология. Много е важно човек личностно да се развива, да надгражда себе си, да работи с самия себе си и да разбере, че всъщност най-големият урок, който всеки един от нас в този живот трябва да научи, е да заобича самия себе си. Разбира се, не егоистично, а здравословно, защото когато обичаш себе си по здравословен начин, ти тогава се изпълваш със смисъл и имаш потенциал, имаш енергията да отдаваш тази любов на близките си и на хората, с които изобщо те среща живота. Разбирам. Да. Тогава, уважаеми зрители, обичайте себе си, но не прекалявайте. Тоест, не ставайте прекалени егоисти, а с мярка. То всяко нещо с мярка е хубаво. Значи, намираме се в студиото на България 24, говорихме за България BG+, тоест, минахме на темата медии. Кажи ми сега твоето впечатление и отношение към това, помагат ли достатъчно българските медии на българската музика, излъчва ли се достатъчно българска музика, какво е твоето мнение и твоя опит, какво казва, когато трябва да се разпространи ново парче. Трудно ли ти е? Или всички казват, ама разбира се, как бе, то ние само чакахме някой да ни даде, за да пускаме българска работа. Аз от 2012 година активно съм в медиите, като не съм спирала да правя музика, разбира се, да се свързвам с медии, сама правя пиара си, комуникациите с всички медии, познавам се с хора от всички телевизии, радиа и определено във времето бих казала, че не е лесно, в никакъв случай. Защото в музикално отношение всичко най-вече това, което се чува, което се слуша и когато хората, което стига до ушите до хората, на хората в
като музика, най-вече са изпълнителите, които имат зад гърба си сериозни продуценти. Когато ти си един самопродуциращ се изпълнител, за съжаление, колкото и качествен продукт да направиш, е много трудно той да стигне до ушите на хората. Това е нещо, което на мен не ми допада и от което страдат много мои колеги в времето. Мисля, че трябва да се дава много повече път на качествената българска музика, независимо от тя дали е с продуцент зад гърба или не. И разбира се, да се подкрепят българските изпълнители, за да имат мотивацията да правят още и още българска музика. И аз мисля като да, това. Да, така е. Значи първо да те успокоя, в телевизия България 24 се излъчва и национална музикална класация, където идеята е точно такава за самопродуциращи се артисти. Това е прекрасно и благодарим, да, че подкрепяте. Да. Да, благодарим. Сме се опитали все пак някаква трибуна да организираме. А другото, което ми хрумна докато те слушах, е, че освен, че в повече от половината от държавите в Европейския съюз има закони, които точно, налагат да, на медиите, в добрия смисъл на думата, да излъчват местна музика, в някои са стигнали от там, че дори има квоти за самопродуциращи си, т.е. за независима, както я наричат там, за да могат, защото и там си дават сметка, че трябва да се помага така, на да бъде, свободните артисти. Но тук в България до никъде не го докарахме. Знаеш, че периодично се повдига темата, ходи се в Народното събрание, почват се едни срещи, накрая става скандал и всичко свършва. Голям проблем, който с години вече се подмита под килима, да, и това е положението. За съжаление, ние българските изпълнители страдаме от това. Но пък мен това във времето не ме отказа да правя музика и смятам, че когато човек е последователен и е отговорен към таланта си и знае много добре каква мисия има и когато не спира да работи и да прави хубава, качествена българска музика, тя рано или късно се оценява. О, разбира се. Да, така е. Аз самата в моето предаване на среща с Цвети Радойчева каня много мои колеги, да, за да им давам път, за да им давам възможност да представят новите си проекти, защото самата аз съм била и съм на това място и смятам, че ако не се подкрепяме, няма как да завихрим тази енергия, няма как всеки един от нас да има успехи. И това е нещо много важно. Ние българите да осъзнаем, че колкото повече адмирираме, колкото повече оценяваме успехите на нашите сънародници, толкова много повече ние като личности ще израстваме, ще се изпълваме с мисъл и много повече успехи ще имаме, ще има всеки човек самосиндикално. Да. Това е много важно нещо. Еми важно, има сме малко завислива нацийка. Така. Завислива, обаче тя злобата самоизяжда, нищо друго не прави. Да. Няма нищо позитивно в нея, нищо градивно и смятам, че трябва много повече да мислим как да отдаваме добро от себе си. Така е и аз точно като... Най-голямото качество е човечността, което трябва да се култивира във всеки един от нас. Да. А на нова година ще работиш ли? Разбира се. Миха. Който и да ме попита, казва, ето сега най-после ще си починеш. Не, казвам аз сега най-после ще... Ще поработиш ще както си трябва. Да, да, да. За мен, между другото, музиката, участията, никога не съм ги възприемала като работа. Аз истински се забавлявам, изпитвам удоволствие, когато съм на сцената. И нова година бих казала, че за мен най-голямото удоволствие, което ще изпитаме, е да бъда на сцена и да се преживея хубавите моменти с публиката. В никакъв случай няма да се чувствам по този начин, ако съм някъде, например, да празнувам сам. Да, да, някой друг да ти пее вместо ти. През цялото време ще ти се иска да хванеш микрофона. Така е, така е, така е. Ако не съм на сцената, кой да бъде? Е, значи това, което разказва, че от малка това чувство го има в теб, ти го поддържаш някакси. Мога ли да кажа къде ще бъда нова година? О, разбира се, да. В комплекс Термавита, Огняново. Там ще бъда. Пълно е вече. Всички хора са си резервирали. Очакват ме с нетърпение. Ще им представя и моите хитове, и не само. Хубава българска музика, естрада. Също така обичам да пея и народна музика. Мисля, че трябва да разпространяваме българския фолклор, ако може човек да го изпълнява като изпълнител. Хората. Абсолютно така, да го изпълнява добре. Това е само плюс. Еми да, защото те ще трябва да поиграят и хорца, не може да прашните точно да не се хванат на хората. Така е, така е. Все пак българи сме, както се казва. Разбира се. Добре. Щом с такова удоволствие отиваш на работа. Винаги. Ами, какво казват? И аз много обичам всъщност тази фраза, че ако намериш дейност или работа, която би работил за без пари, значи да, е твоето. Да, да, да.
Така че за мен няма значение дали пея на 5 човека, на 500. Аз отдавам винаги най-доброто от себе си. Ето така и трябва, мисля, да бъде, трябва да бъде. Да се подценяват хората. Да, публиката да, е малка, голяма, това е. Много пъти обичам с любов пея и благотворително. За мен няма значение дали ще пея за кауза или съответно ще пея професионално на участие. Мога ли, правя ли го с желание и любов, това ме изпълва със смисъл. Това е моята мисия. Бог ме дарил с този талант и най-важното е да имаш отговорността към таланта си, да знаеш какво ти е дадено и смисъла, че именно трябва да го разгръщаш, трябва да го развиваш и трябва да следваш този път, който ти е даден. Да, и то за добро. Тоест, да не го използваш за някакви лоши цели. Само с добри цели, разбира се. Което означава, че най-вероятно ще трябва да си починеш в началото на следващата година и да не си мислила за почивка. Да, нямам търпение след новата. Казвам на всички приятели, които ме питат и хора и почитатели, казвам след нова година ще си почина. Ама ти тогава, като така, доколкото добих представа от теб след разговора ни, то ти ще си почиваш, някак си така ще изглежда като почивка, но в главата ти ще се въртат нови проекти. Да, я така текст е, така за песен, нови я проекти, нова мелодия. Точно така, това замислям с DJ Роско. Скоро DJ Роско ще ти звънна. Той е предупреден. Аз се виждам от него. Не е предупреден, ама той с него се знае. Да му кажа, знай, че той ще ти се звънна знае, след нова година. Нали, значи ще има нещо готино, избухващо, да. Еми, трябва, защото то пък идва лятото и трябва да се подготви летен хит, където има ритъм, задължително. Добре, супер е, страхотно. Минали ни времето? Ами, почти. Така. Но аз и мисля, че е хубаво последните минути да ги използваме, за да им пожелаем нещо на нашите зрители, защото те цяла година така с любов ни гледат, да можем пък ние ни хубави пожелания да им изпратим. С най-голямо удоволствие ще им пожелая да се преживеят прекрасни празници, уютни, заедно със своите близки и да ценят момента тук и сега, защото аз много обичам да казвам, че вчера вече е минало. Утре е бъдеще и не сме сигурни какво ще бъде. Имаме само този момент тук и сега, така че нека да му се отдадем с любов напълно за всички наши близки и за нас самите, разбира се. Защото когато аз ти казах имаме любов към себе си, тогава имаме любов и към всички около нас. Така е. Но преди да завършим, малко ти казах, че разхвърлено ще върви разговора, защото аз така го организирам или дезорганизирам. Пропуснах да те попитам за предстоящите преди новогодишните бъдни вечер, Коледа. Тогава предполагам, че ще бъдеш вкъщи. Бъдни ти самата вечер, обичаш ли да готвиш и да подготвяш нещата? Бъдни вечер и Коледа винаги е времето с семейството ми, с любимите ми хора. Разбира се, както имам и малката си дъщеричка. Това е времето, в което ние се преживяваме най-хубавите си моменти. Спомените, разбира се, на децата остават именно от детството, от уюта. Всички празници, особено Коледа и Великден, винаги съм с семейството си. Обичам да приготвям разни неща, но бих казала, че майка ми е кулинарката в дома. Тя прави страхотна питка, страхотен боб, така че не мисля там да се намесвам. Викаш, предпочита си модата ти и перето. Аз по-скоро се грижа за хубавото настроение с музиката. И за украсата. Украсата и хубавата музика, да. Да. Там ми е силата. Но пък искам да ти кажа, че и страхотна баница правя. Това не мога да, така да го спестя, да. Ама това е най-голямата солена, сладка, ми... с късмети, солена, без солена, солена и с късмети, без късмети. Баницата е, е най-доброто, което мога да направя, да. Страхотно. Някой път да нода успея да опитам. Специализирала съм се. Баница. Да, да. Добре, страхотно. Еми, наистина вече ни изтече времето. Така че много благодаря и на теб за отделеното време. И аз много време. Благодаря. Желая прекрасни празници на всички ваши зрители. Благодаря ти и на теб за поканата. На здраве. На здраве и за празниците, да си кажем. И хубаво настроение. На всички зрители. Страхотни, весели, топли и уютни празници. Дори да имате проблеми и трудности, просто опитайте се да ги забравите. Отдайте се на хубавото празнично настроение. Бъдете едни такива щастливи и усмихнати хора, защото какво друго ни остава, освен поне по празници, да се отпуснем, да си отпуснем душите и да бъдем весели, усмихнати и позитивни. Пожелавам приятна вечер и бъдете с програмата на телевизия България 24, защото винаги има какво да ви кажем и какво да ви покажем. До нови срещи! След 5! Merry Christmas and Happy New Year!